Защо реших да го отворя по най-калпавия начин? Прави лингуини с манатарки. Искам да ви кажа, че тази баница изглежда толкова добре. Това е първата баница, която прави в живота си. Виждате ли с какъв човек живея? Виждате ли? Снежна топка. И да се целим. Имам си розичка от Петко. Така, тук що излезнах от банята. Не мога да повярвам, че имах време да се изкъпя най-накрая. Майките с деца ще ме разберат. Така че косата ми ходи наляво-надясно, заради това е. А сега днес пристигнаха доста неща, които сме си поръчали и реших, че ще ги отворя заедно с вас. Аз по принцип много обичам да гледам хората какви неща си поръчват, така че предполагам, че и на вас може би ще ви е интересно. Трябва да отворим всичко това и явно ни върви на техника, защото тук има и техника. Ще започна с това, че най-накрая ми дойде протектор за телефона. Взех си този протектор за iPhone 16 Pro Max, защото си взех нов телефон и няколко дена карах без никакъв протектор, без никакъв кълъв. И при условие, че предният ми телефон беше станал абсолютно на сол изпотрошен, беше доста така притеснително. И сега ще ви покажа какъв кейс си взех. Като цяло, напоследък си взимах само зелени, тъмнозелени или сиви кейсове. Точно поради тази причина реших да разнообразя и реално тръгнах да си поръчвам пак тъмнозелен и си казах не. Нека да пробваме нещо ново. И намерих този кейс, който поне на мен много ми харесва. Никога не съм си поръчвала такъв цвят, ама никога. И по принцип не е моето нещо, но пък ми се стори така светъл, лъчезарен и хепи кейс. Гумен е също така и изглежда здрав. Не ми трябва много, само да не си разбия телефона. Имаме още доста неща за телефона, но тях след малко. Сега ще отворим това. Това са обезопасители против бебе, което отваря абсолютно всички шкафове, гардероби, чекмеджета и каквото още можете да се сетите. Аз си бях поръчвала и преди, ако сте ми гледали другите влогове в другия канал. Знаете, като снимах влогмас, ви показах, че си поръчах от Тему. И между другото си ги ползваме, вършат работа, но поръчахме малко бройки, не ни стигнаха, а той продължава да отваря навсякъде. Баща му така е решил да поръча като за цял китайски народ. Тези не са от Тему. Не знам откъде ги е взел, честно казано, но са на същия принцип. В смисъл, залепяш едното нещо, залепяш другото нещо. Има си бутонче, с което го натискаш и се отваря. И детенцето не може да отваря шкафа или чекмеджето. Определено е поръчал доста сериозна бройка. Това е следващото. Това пак трябва да е нещо за обезопасяване. Защо реших да го отворя по най-калпавия начин? И то отдолу. Да, сетих се какво е това. Предистория, ние си купихме телевизор, който е доста голям и в момента седи на TV шкаф. Обаче Павел постоянно се навърта около него и въпреки, че по принцип телевизора седи доста стабилно, защото е тежък и е малък шанса да падне и да се обърне, казвам малък, защото не е невъзможен, обиколихме доста магазини да търсим реално не стойка за телевизор за стена, защото ние искаме самия телевизор да седи върху TV шкафа, но реално ни трябва нещо тип връвчица, която да е метална и да закрепим самия телевизор за всеки случай и за стената, докато си седи реално на TV шкафа отгоре. Навсякъде ни казаха, че предлагат само стойки, така че поръчахме онлайн. Тези мисля, че са от EMAG и представляват ето това. Реално това са едни връвчици, дето се закачат за телевизора и за стената с дюбелчета и просто придържат случайно, ако телевизора тръгне да се килва напред, реално да се задържи на тези връвчици и да не стане голяма беля. Ще ви отворя да ви покажа. Ето това представляват реално като гривнички са и се захващат с ето тези металните и се закачат по някакъв начин на стената и на телевизора. По същия начин, между другото, си закрепихме секцията в детската стая, защото тя беше малко повече се мърдаше и ме беше страх да не би случайно, защото той започна да се катери по нея и ме беше страх някакъв път да не я обърне върху себе си и съответно се застраховахме с подобни неща. И сега, за следващото нещо най-много се вълнувам. Те са всъщност 3 неща тук. Сега ще ги отворим. Първото нещо, което имаме тук, е това стативче, което е стативче за телефон. И реално можеш да си го слагаш където искаш. Разтваря се с 3 крачета. Има си бутончета, с които можеш да управляваш самата камера на телефона. Кога да снима, кога да не снима и други подобни. Много по-удобно е да се влогва с такова нещо. И може би ще спра да си блокирам микрофона, защото постоянно се заглушавам. Следващото нещо, което си взех е ето това. Това реално е LED осветление, което просто на по-тъмни пространства, може би ще го ползвам, когато влогвам отново с телефона. Всъщност всичко, което сега ще ви покажа, то е за влогове, които да снимаш
с телефона. Да, това е LED светлина, която по някакъв начин се закача отгоре на самия телефон и сочи към теб и съответно имаш осветление дори на по-тъмни пространства. Не знам кога ще го използвам точно това, но в случай, че съм на по-тъмни места, защо пък не? И сега най-важното нещо. Влог екранче. Сега ще кажете, Мирела, какво е това? Ама не, изслушайте ме. Предните камери на телефоните, а пък аз съм решила, че ще снимам с телефона, въпреки че имам няколко други камери, просто с телефона първо най-много ми харесва стабилизацията, второ ми харесва картината, трето ми харесва звука. Четвърто, така или иначе трябва да го зареждам постоянно, няма да мисля за още едни камери, които да зареждам. Често ми се случва да забравям, да ги зареждам иначе. И пето, навсякъде е с мен, пък другата камера постоянно ми се случва да я забравям. И точно когато ми трябва реално, тя не е с мен. Има си някои минуси да влогваш с телефона, но това е друга тема. Айфоните имат хубава камера, но предната им камера е много по-гадна и много по-лоша от задната им камера. Само че аз, понеже искам да извада възможно най-доброто качество от този iPhone, реших, че искам да снимам с задната камера. И как да го измислим, Петко намери ето тези влог екранчета. Това реално се закача на задната част на телефона, когато искаш да влогваш. Съответно, както снимам сега с задната камера, само че аз не виждам какво правя. Ще имам екранче на самия телефон отзад, с което ще се гледам и ще мога да се виждам. Ще мога да виждам дали съм в кадър, ще мога да виждам как изглеждам, какво се вижда. Въобще ще виждам всичко, което снимам с задната камера. Защото ми се е случвало да си мисля, че снимам, а да съм забравила да натисна бутона за старт на видеото и аз да говоря примерно половин час и накрая да осъзная, че нищо не съм записала. Ето за това ми трябва това екранче, за да виждам какво се случва. Тук що видях записа и видях, че съм в единия край на камерата. Така съм я нагласила, така съм застанала. Сега го виждам. Но се надявам с това нещо реално да се подобрят нещата. И въобще всичко, което съм си взела, се надявам да подобри качеството на видеята. Иначе много ми харесва този кейс. Не знам и като цвят, и като модел. Не знам, скучен ли ви се струва, защото картинката не знам дали е много интересна за някой от вас. Ма аз си падам по такива по-скучни картинки. По-бохо стил. А това са моите чехли. Благодаря ви за вниманието. Да. Вижте го, моя мъж, какво твори. Прави лингуини с манатарки. Моето любимо хапване. Едно от всичките любими. Нали какъв аромат на манатарки се разнесе? Да. Нашия супер. Намерихме такива пресни манатарки. И толкова ароматни, че чак в фризера през плика миришат на манатарки. Супер яко. Абе, ти нали си по принцип куче, дето търси някакви неща? Не можеш ли да намираш манатарки? Не, тази порода беше, за какво беше? За трюфели са ми казвали, че ги ползват. Трюфелите са гадни, миришат на... Манатарките са много по-вкусни от трюфелите. Абсолютно. Трюфелите миришат на газ, човек. На газ, точно така, да. Ох, да. Ти първо ги запържваш, после ги сваряваш ли какво? Така пише в рецептата, която намерихте. Ето го и финалният резултат на Петко. Лингуини с манатарки, пармезан и малко магданос. Ама какъв парсли, бре! Иначе ми беше много сладък, защото ми ги поднася и вика, това с памчето манатарки е за теб. Познаваме се. Ма много си миличък, бе. Ма най-добрият мъж, бе! Пак ще си има мандаринки. Си похапва сладко-сладко. Минутка мълчание. А пък аз през това време ще пия кафенце и ще обработвам един от влоговете. Днескашният влог, мили хора, започва с една вкусна баница, която още се приготвя, но след малко ще е абсолютно готова за консумиране. Кажи какво ми каза сега. Ще показвам нещата във влога си от живота, такива каквито са, без филтри. Но иначе не мога да снимам печката си колко е мръсна, защото никой не трябва да види. Печката ми е винаги чиста, защото съм инфлуенсър. На инфлуенсърите печките са само чисти. Добре, няма да го снимам втори път. Виждате ли с какъв човек живея? Виждате ли? Иска да си показвам печката мръсна. Какво да ви кажа? Тук е отдясно на кичурче ти стърчи. Абе, си сме пазикал. Какчето дойде, защото днес ще ми помага. Трябва да снимаме едни нови продукти за Monster Love. Аз дойдох и заспа. Подребнах малко. На новия диван. Новия диван, хора, много удобен. Малкият разрушител в момента разрушава абсолютно цялата къща за пореден път. И вижте какво се случва от към играчки. И
И както казах, баницата ми се прави. Искам да ви кажа, че тази баница изглежда толкова добре. А между другото, колкото и смешно да ви се струва това, това е първата баница, която правя в живота си. Да, на 29 години съм и това е първата баница, която правя в живота си. Личи си. Махни! Ето е моята баница. Чувате ли този звук? Мисля, че се получи. Ти поне ми оценяваш баницата. Какво се заподскача? Да, мисля, че е абсолютно готова. Една кокошка мина току-що. Я направи така. Вижте сега, не е перфектна, ама като за първи път става. Ядва ли са? Айде, ще ми покажеш твоята другия път, как я правиш. Добре. Папа ми оценява каквато и да е. Как гледа милата. Дай ма, Лелю, дай ма. Искам да ви покажа това. Тези котки. Какво да кажа повече? Направих пилешки къщета с сметана. Без любезното съдействие на ВиК Пловдив. Да, пак нямам вода. Иначе тук има сметана, разни зеленчучки, магденосче, както виждате, масълце и подправки и стана много вкусно, като добавих и лимон, за да придобия така лимонен вкус и стана наистина много добре. За първи път пробвам тази рецепта, ама е много вкусно. Малък павчо и сняг. И райски ябълки. Стига вече си райски ябълки. Като ги видиш, искаш само да ги ядеш. Дай на мама, благодаря ти. Айде, ела на снега. Хайде, бързо, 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 бързо. Ахе-хе! Че хубаво! Оп, внимавай. Малко се хлъзга. Какво? Котенцата ли? Котенцата са там. Котенцата. Те са вътре, мамо. Вътре са нашите котенца. Така прави, като се сети за някоя животинка. Да, мамо. Малко си правим разходка на двора, защото не е хубаво да се забиваме само вкъщи. Трябва малко да разнообразяваме на въздух. Иначе, както видяхте, вчера с сестра ми направихме снимките за жилетките, които скоро ще бъдат в продажба на Monster Love BG, нашият сайт за мерчендайз, тениски, худита и каквото още засетите. Тепърва мислим да зареждаме още много стока там, така че може да влезнете и да разгледате. Гледайки този влог, не знам още дали ще бъде готово. Опитваме се да стане максимално бързо, но работата е там, че трябва да се обнови абсолютно целият сайт. В момента Петко абсолютно сам работи над това нещо. Не знам колко време ще му отнеме реално да се случат нещата. Аз от своя страна трябва да обработя кадрите и да ги кача на платформата. Въобще лудница. Но да, идеята е скоро време да започнем да качваме още и още нови артикули. И то не е само дрехи. Имам така интересни идеи. Така че разгледайте на Monster Love и бъдете в течение с нещата. Аз ще ви споделям, като имам новини. И така. Павчо, ти знаеш ли, че мога да си вземем снежни топки? Ето така. И да се целим с тях. Можем да си вземем снежни топки и да се целим с тях. Снежни топки и да се целим с тях. И да се целим. Снежна топка. И да се целим. И да се целим. Ох, за този смях живея просто. Обичам тебе, слънце. Виж сега каква голяма топка имам тук за тебе. Хващай! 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 Хващай с двете ръце, хващай! Буф! Няма да свалите листите! Виж какво си ги направи.
Нима бе? Имам си розичка от Петко. Много е сладък. Първата за годината. Иначе, освен розичката, която ми поднесе, също така имам кафенце и ето тук ми е оставил ето това хелти барче с добавките ми и пише лешници, оценка от 1 до 5, за да си дам оценката, защото е взел много различни вкусове и да видим кой ми е любим. Ти си прекалено сладък. Добре, там казваш. И ти си прекалено сладък. Дори когато разхвърляш всичко постоянно. Да, кученцето. Какво ядеш, Печунг? Кой знае, някакви трохички сигурно. О, видя ми барчето край. Ужас, не, това не е за ядене. Не е за ядене. Абе, мамо, бе. Анна.